Привет, удобно ли ти е на дивана, да те пече слънчице, изобщо кеф? Исках да ви покажа каква страхотна работа свършиха отново момчетата от БГ Пране. Казах ви, майче, ги извиках по-рано тази седмица, уж по никое време. В смисъл, че не е пролетно почистване или преди да украсявам за Коледа, ама то няма подходящо време за чистене, по всяко време за годината е хубаво си чистите мебелите. Чакайте, една възглавница ми се обърнала. Но да, изчистиха преди 5 дни и не съм пускала животните да лягат на самия диван, защото наистина космите много трудно се махат. Както виждате, имат си одеялце, на което си лежат, но заспива. Приспивам го явно с гласа си. Но погледнете тази чистота. Първо, тук по средата имаше едно гигантско петно, което ще ви покажа снимка преди и след. Няма естествено помен от него. Ето тук на този футиол също имаше голямо петно от кафе, което аз разлях и след това се опитах сама да почиста. И пак, както виждате, няма и следа, не може да разберете изобщо, че тук има петно. Ето тук от тази страна на дивана, но веднъж си беше разранил нещо лапичката и му беше потекла кръв. Пак се опитах да изчиста, обаче с тази много странна материя на дивана, дори да се опитвам да го изчистя аз, става все по-зле и по-зле. Сега може да видите, че няма и помен. Това е сянка, между другото, от пертетата. Но да, първо всички петна излязоха, второ всички косми ръчно ги махаха. След това с машините им, те използват супер много нови и хубави машини, изпраха и всичко ухаеше супер хубаво, защото използват и много хубави препарати. И причиняват проблеми на ето такива астматични животни. Къде отивате? Да си намерите и вие местенце някъде. Защо мрънкаш? Искаш и ти ли нещо да кажеш за БГ Пране? Не си доволен, че ти изпраха петното? Какво е, ма добре, позволено ти е. Позволено ти е, ма не на дивана, на стола. Това е твоя стол, доволен ли си, чист? Явно искаш нещо друго. Кажи на хората да си перат мебелите по-често. Между от БГ Пране ми изпратиха една много интересна снимка. Сега ще изобразя на екрана да я видите. На нея са изписани различните видове замърсявания, които се крият на меката ви мебел, по-специално дивана. Мисля, че диваните са най-често ползваните мебели в един дом и от домашните любимци и от хората. Да, ако искате да си изперете дивана или някаква мека мебел, може да се свържете с БГ Пране. Супер съм доволна. Просто да ви се похваля и да ви покажа това, защото погледнете просто колко е сладко. Не мога да си опазя мебелите от косми и това е един вариант наистина. С одеялце. И той поне разбира, котките не разбират, но много разбира, като му каже да се седи на одеялцето и си седи на одеялцето. Сега, да, просто исках да ви се похваля с чистия ми диван. Ето и тези табуретки изчистиха, т.е. изпраха. Първо почистиха от косми, след това изпраха и трапезните столове. Чакайте. Ето тези столове. Букета, не знам дали сте го виждали на масата. Тези столове и те бяха замърсени и от косми, и те имаха не петна, ми по-скоро като зацапването тук, където хващаме с ръка и придърпваме стола. Да, сега и те са чисто нови. Ще оставя линк в описанието към сайта на БГ Пране, който между другото е изцяло обновен. Влязох малко по-рано днес да го видя. Има супер много полезна информация. Има вече и подробна информация за размерите на всички мебели. Ако се чудите какъв размер е дивана ви и колко съответно ще ви излезе почистването. Това от мен и от красивите ми цветя. Сега отивам да обядвам.